Кристиано Роналдо носи очила за 90 евро. Даже и това не е вярно, защото промоцията 2 за 1 важи почти винаги. Белвоар стартира през 2015 година в Англия, основана от двама братя – Деклан и брат. Марката е на световния пазар от вече 10 години. Преди 2 години се свързахме с Деклан, за да влезе тя и на българския такъв. А преди 3 седмици той беше лично в София, за да отвори първият магазин на Белвоар в Европа. В София, на улица Георги Сава Раковски, 122. Кристиано започва тренд в световния футбол и повлича крак за други големи имена в него, като Неймар, Жуао Феликс, Едер Милитао, Луис Диас, Жуао Кансело. Това всички са футболисти, които носят марката и са нейни почитатели. В ръцете си държа и самия модел, който носи и Кристиано. Реално преди той да си купи, доколкото разбрах, са били произведени около 300 чифта от тези очила. След като се появява на UFC в Арабските емирства, на другия ден има 10 000 поръчки. Дори не е платено рекламно лице на марката. Той сам решава да си вземе от очилата, след като Деклан и брат му посещават мач на Ал Насър в Обединените арабски емирства. Модела на Кристиано ще си остане може би вечния бестселър на марката. Моделът се води Willow с Diamond Cut изрязано стъкло, нещо, което е отличителен белег на марката. Аз лично съм почитател на Mabel. Това са очилата, които са зад мен. Даже в момента ги нося. Специфично при тях е, че имат филтър за синя светлина и са и фотосоларни в същото време. Тоест, когато човек излезе на слънцето, те се затъмняват автоматично. Затова съм и голям почитател на модела. Не, че и другите модели нямат също фотосоларни рамки, който каквото му харесва, но марката предлага и така наречените бързи очила. Хубавото на бързите очила е, че когато не искате хората да виждат колко е разширена зеницата ви, го скриват по много добър начин. Перфектни за рейв, техно, джулай. Днес е Джулай. Изпуснахме тази година, но може да сте подготвени отрано за другата. В момента може да откриете всичките над 400 модела в физическия ни магазин на улица Раковска 122, на онлайн сайта ни belvoarico.bg, а скоро очаквайте да бъдат презаредени и в Food Court в Парк Център. За феновете на Белвоар, както и за тези на Mixed Feelings, на 4 юли в събота, утре ви очакваме в Pink Balloon София, където ще има giveaway на очила и на тениски, както и безплатен ход за всеки, който носи от марката, едната или другата. Очакваме ви!